Скъпо моя 19 годишно аз. Партията. Приятели. Ще опиташ едно, а после още едно. Ще е хубаво. Хапчето не може да те нарани. Просто купон. Просто забавление. Нещо леко за кеф и релакс. След година лекото няма да прави партито. Посягаш към кокаин, ЛСД, амфетамин. Искаш. Нуждаеш се от още и още. Един ден се събуждаш на нечий непознат апартамент, заобиколен от такива като теб. Наоколо лъжици, запалки и една спринцовка. Една единствена спринцовка за всички ви. След година надписа позитивен ще промени напълно живота ти. Спин. Скъпо мое младо, неопитно аз. Не тръгвай по този път. Не се превръщай в мен. Моля те.